искам да знам защо я задържам. Моля. 320 хиляди лева ги няма. 320 болна. Генерал Пенев беше много близък с баща ти. Ние може да ти помогне. Шоуто е безплатно. Кой ти създава проблеми? Петър Тоджаров. Моля, да! Той! Понякога граждани като тебе могат да бъдат смутени от показанията на защитени свидетели. Съди. Аз направих записа с разговора на Джаро и Борис Желев, той ме хвана. Аз и ти срещу Джаро, партия. Песен, песен. Миронов! Правим чаро пред съда. Трябва да имам абсолютно сигурни доказателства. Станеш ли малко при мен? Слушай ме сега внимателно. Никой нищо няма да ти направи. О, Росене, до вечера в 9:30. Не мога да спя. И? По цели нощи стоя с отворени очи. Това е, защото сновеш между мен и Джаро. Все едно излизам с две мадами, братле. Само дето мадамите са с топки. Ти представяш ли си Джаро, като разбере, че някой му клати пазара? Точно за това трябва да го изклатиме първи. Много ясно. Его, баш дилъра на мето. Ще е дилър на мето още много малко. Ало, огладнях. Мога да излезна само още два пъти за малко и два пъти за голямо. Прибирай се да се нахраниш. И без това в района ти всичко е посиняло. Окей. Ворота е на мето. Кой? На мето. На метото. Това е неговия район.
Яс! Да му помогна ли на тоя? Оборото, курва! Това е белото, бе. Колко са? 2600. Вани материала! Всичкия! Това е всичкия! И се правяте за метло! Отчитате се само на мене! Ясен ли си? Ясно ли е? Тещаш ти главата. Имахме сделка за Доджаров степ. Забравил ли си? Няма чакам повече. Ще го убия. Мислих, че си говорим сериозно с теб. Оправдава ли се много чингата, ще оправдават и мен. Слушай ме сега, господин полицай. Аз съм бивш комарджия. А комара е игра за ума. Ако действаш импулсивно, губиш. Така че трябва да се научиш да чакаш, момче. Все едно слушам Попов. Заложил съм капана на Доджаров и няма да ти позволя да ми объркаш нещата точно сега, ясно ли? Иначе какво? Доджаров може да бъде много лош с картиците. Само не ме заплашвай. Ами тогава се държа като чинге, не като пубер. Марго! Марго! Какво? Мислих един човек за умрял. Той се оказа жив. Кой? Няма значение. Ако беше на мое място, какво щеше да си помислиш? Нищо. Как нищо? Не съм се срещала с умрели, значи нищо. Е, тая чанта ми трябва. За какво? Ще има парти. Кога? В други ден, от 7, в Нели. Става ли? Ай, добре, вземай я. Мислих, че повече ще навивам. Е, тоя музей, майка ми. Какво правиш сега? Премествам ти нещата. Нали беше за други ден? Нали каза, че може? Вече не може. Ще си ходиш с раницата. Нещо не е на кеф. Ами аз забелязах да ти кажа. Аз държа, че е в живот, се казва Таня. На баш, че Таня в истински живот храни някой путо с две деца. Е, не беше от най-яките. Ако ми изкара някой кинт от мене, от който е. Ти за бок ли си имаш вече? Ти какво е баш ли си? Не. И какво казваш, че няма вкус, така ли? Казвам само, че от всичките кариери избрана е дъртата. И според тая не разбирам от жени, а? Не, не, това ти го казваш. Айде на здраве. Е, викай на здраве, какво ми казваш сега? А нищо не казвам аз. Как нищо, бе? Казваш, че си някакъв тапанар, на който ще изнасяш курсове по естетика, така ли? Сега няма нужда да споря, бе. Сбърках, извинявай.
Айде здраве. Здраве ще ме викаш, като махнеш археолозите от отсечката. Аз съм ги напънал вече. Напънал си. Имаш още една седмица. И още 18 км. Що ако закъснем, ти плаща сметката. Вързари си. Като става дума за сметки, се плащам. Обаче за археолозите не се е бавам. Тук ли е срещата, бе? Сигурно за Джаро, да. Шеф абсолютно изперка. Щома ни събрава някоя трамвайна спирка. Трябва, бе. Той това си е спирка. Що народ сме качили на този автобус? Но и това, ако не е намек. Какъв намек, бе? Джаро сигурно е в района и тук му е по-удобно. Тук ли, бе? Шефе. Ще ме застреляш ли? Спокойно, свикнал съм. Всеки един от вас иска да ме застреля поне един път на ден, нали? Само, че преди това трябва да легне тук, за да види как е. Косъл, се пробваш ли? Марто? Ти? Не. Добре. Е, това е като лимузина. Почти като лимузина. Има всякакви екстри. В зависимост от дърво, дамаската, размера. Но знаете ли кой е най-големата шак? Е, не събира 4 курви на задната седалка. Няма прозорци. Няма музика. Няма даже шибан климатик. Тогава какво правим? Е, възползваме се от екстрите, които имаме горе. Коя е екстрата, която вие имате горе? Аз. Плащам лизингите ви. Осигурявам коката ви. Таксата за училищата на децата ви. Само също едно единствено условие, да знаете едно единствено нещо. Не е важно какво правите, а какво не правите. Не бъркате в касата ви. Не чукате жените ми. Не давате информация на някой, който може да използва срещу мен. Не влизате в контакт с Иво Андонов, защото който влезе в контакт с него, ни събира преждевременно тук. Това е новата фирмена Библия. Без нея и аз, и вие сме пътници. Е. Има ли някой, който иска да напуска? Защото правилата се променят. Как? От днес човека, който сменя Иво Андонов, е Мартин. Не е посягал на моето. Не ми дължи пари. Работил в Европа. Знае френски. Кво повече ми трябва? Въпроси? Значи си свободни. Марто, с тебе не съм свършил. Иво ще се опита да ни дръпне пазара.
Значи ще преслушаме колегите. Ще ги преслушаш другата седмица. Ще е късно. Искам да го видя как започва. Генерал Пенев? Отдавна не сме се чували. Джаро ти е като тръмка за... Кажи го на сини. Бившата на Тоджаров. Или пък на Желев. Желев все още е пръчка на Цето Хикс. Да, и това направо ме побърква. Що? Стигнахме до Шомов. Той, дето е най-убийците. И веригата се скъса. Не съвсем. В момента проверяваме телефона на Шомовата. А, да. Дано да е докладвал на някого. На кого, на Джаро? Абе, ти се смееш, ама... Джаро няма нужда да събира доказателства, за да застреля някого. Е, той инстинкт го държи на свобода вече 17 години. Кво е това? Заров е правил фирмата, която е била заедно на конкурса с фирмата на Джаро. Амат Груп, да, аз му казах. Регистриран е преди 4 години, строи нови пътища и ремонтира стари. А Антон Дамянов, какъв е в нея? Нямам идея. Фирмата Амат се води на двама братия. Ангел и Димитър Чаневи. Ако искаш, мога да ги разпитам. Ще ти кажа, като прегледам всичко. Какво имаме за днес, бе, Владена? Един скандал с тракийска гробница. И? На новия път за Гърция. Столевокаринци. Строителите натискат археолозите да заринат гробницата. Това кой ти го каза? Брат ми. Участва в разкопките. Брат ти е един източник. Кои са другите двама? Потиста, бе. От кога ни пука за източниците? От днес. Добре. Спокойно ще ги имаш. Още не съм почнала да рови. Понеже не си глупава, ще го кажа направо. Забравяш за тая гробница, ясно ли? И що? Защото не знаеш кой стои зад вестник. Не ме карай да вярвам на слухове. Тоджаров не е слух. Освен това е от страната на строителите. Значи сме собственост на Тоджаров. Бе, не съм длъжен ти да дам отчет, нали? И аз не съм длъжна да работя за престъпници. Ти май още си вярваш, дядо Коле, да? Знаеш, повярвам, че нещо като не ти изнася, трябва да си тръгнеш, това вярвам. Къде ще отидеш, бе, моето момиче, като насякъде едно и също? Ако ще излизам срещу Тоджаров, искам да съм сигурна. Кое? Доказателствата. Разбойник като него стои за 43 км граничен път. Чрез поставени фирми. Ами, подхвърли информацията тук-там и журналистите сами ще го разлиш. И какво да им кажа? Един човек ми каза. Преди да станеш евродепутат, беше готова на всичко. Евродепутат, да. Не махленската клюкарка. Еми, те хората за това те избраха, защото ти вярват. Но без факти ще съм един осъден евродепутат. Слушай, нещата около отсечката на Тоджаров изобщо не са чисти. Слушам те. Елица Владова, слушам. Елица, здравейте. Обажда ви се Ана Неделчева. Може би се досещате. Евродепутатът. Точно така. Следя работата ви отдавна. И много бих искала да се видим. Не съм писала нищо за вас. За което се радвам. Добре. Говорим по телефона. По-добре в моя офис. Искам да ви покажа нещо. На мен? Нещо, което със сигурност ще ви заинтригува. Не съм сигурна дали в момента съм вашия човек. Информацията ми е желязна.
Добре, кога да се видим? Да? А, Елица, здравейте. Здравейте. Влизайте. Много ми е приятно. Заповядайте. Мислех, че си стоите в Брюксел. Пътувам всяка седмица. За какво ме извикахте? Поканих ви да поговорим за нещо свързано с Петър Тоджаров. Тоджаров? Познавате ли го? Срещали сме се за едно интервю. Поиграхме си малко на искрено и лично. В лоши смисъл на думата. Значи е пропуснало да ви спомене, че стои зад отсечката Столево Каринци и че по работата на пътя има доста въпросителни. Явно е пропуснал. Заповядайте. Какво е това? Изследвайте съдържанието и попитайте Тоджаров. Чрез вестника си, естествено. Защо избрахте точно мен? Наблюдавам ви отдавна. Имате принципи. Това ми харесва. Някой няма ли каже нещо? Марго, фондацията ти нали работи с разни фирми? Нямах предвид да е скучно. Да. А Мат Груп сред тях ли? Защо? Просто питам. Ти никога не питаш случайно. Така ли? Не помня. Искаш да кажеш, че хиляди фирми помагат на фондацията ти и ти напомниш дали Мат Груп е сред тях. Ти какво точно ме питаш? Кой е Антон Дамянов? Аз се наядох. И защо? Майка ми, това не беше ли твоя съученик, да го срещнахме с джипа? Същия. А значи го и познаваш? Какво за него? Има нещо съмнително около фирмата му, участвала е в един търг. Не е само това. Да, не е. Видяхте как скъса визитката му. Следиш ли ме? Стори ми се разстроен. Сторило ти се. Срещал ли си се после с него? Да, веднъж пихме кафе набързо. Каза ми, че има някакъв бизнес, не знам нищо повече. Това твоя Дамянов ще се окаже странна птица. Не е мой. Явно ти знаеш повече от мен. Здраво желам. Станало ли е нещо? Държавата стават много неща, а ти също си част от нея. Лъскаеш ме. Напротив. Не четеш ли вестници? От известно време ги купувам. Викнахте, защото си посегнал на едно мое момче, син на мой стар приятел. Наредил си го здравата. А за Иво Анонов ми говориш. Той беше и мое момче, после се опита да ме изчука. Разбрах. Но ти казвам да го забравиш. Не мога. Ще трябва. Някога ти дадох бизнес. Спасих ти живота. Сега трябва да остави Иво Андонов. Намери си друг враг. Или най-добре се пенсионирай. Когато почна да се напикавам, ще си помисля. Тогава пръстени да лееш кръв. Добре. Ако смяташ, че така ще се издължа, става. Значи това е клиника. Съдружник съм. Поне не си страдал на празно, това си е неустойка. Господ е добър към мен. Ах, копе, с нощи тук е чаро. Какво?
Сънувах, че иска да ми прави свирки. Къде бе? Капсулата за ядрено-магнитния резонанс. Яви ми се като медицинска сестра, братле. С престилка, с жартиери. Аз стоя легнал в машината и той посяга да ми събува гащата и иска да го смуча. И аз не мога да мръдна, братле, разбираш ли? Го държи за ушите. После заваля дъжд от въшки. Ама тонове лайна, братле. Тонове! Целите се омазахме. Това е на хубаво, Рост. На пари. Това е куку. Това е майстор готвач. Беше ни длъжник, помниш ли? Как е менюто? Екстра? Това какво? Мисема. Морфин. Какво тук? Китайско бело. Китайско бело. Жълтурите вече правят и бело. Това не е кока, това е фентанил. Замества кафявото, но удря мозък и спира дишането. Не е ли много опасно това? Ветеринарите го ползват като конска опойка. Слушай ме сам, Менделеев, искам да дигнете двойно продукцията. Как двойно? Е, така ще разреждаш. 1 плюс 0 равно на 2. Сещаш ли си? Ама аз вече така съм го забъркал, че под 1%. Полеви тест даже няма да го хване. Идеално, аз сме законни. Сигурно и клиентите вече няма да ги хване. Дреме ми за клиентите. Като свърши кафялото, им пускаш фентанил. Отиде да работиш. Иго. Чекай. Никой на улицата не трябва да умира от наш материал. Ти май тапиш ли си с мен? Не. Аз съм честен гангстер. Не искаш он нагоре да ни накаже, нали? Слушай ме сега, честен гангстер. Държиш се като женка. Ако почнеш се държиш като женка, спира да те уважават. Дръй ми на хуя. Материал от мене, улицата от тебе. Клиентите остават живи. Нарешаваш ти. Не бяхме ли 50-50? Слушай ме, Русе, ако го направим качествено, ще го купуват. Ако го направим кофти, ще го купуват два пъти повече. Защото няма да им стига. Иво, ще прекалиме. Утре правим среща на колегите от другите райони. Не, ти я правиш! Да, бе, верно, забравих, че още се гушкаш с Джоро. Това. Що? Пробата в лабораторията се оказа кофти. Верно. Какво? Ако с това някой строи път, предпочитам да ходя само пеша. Толкова ли е зле? Инертният материал е буклук. От една година пътя ще е на вълня. Искаш да кажеш, че... Каквото исках да кажа, го казах. Ето ти и оценката. Успех. Вчера имах една особена среща. С кого? С един стар познат. От него разбрах, че Андонов му е поискал закрила. Най-вероятно, за да ти посегне на бизнес. На нашия бизнес. На нашия бизнес. Да. Шеф е Метъл от 8-ми район. Метъл, вече не отговарям на твой телефон.
Мои хора бая са плакали оня ден. Искам да знам какво си изданих. За какво говориш? Протежето ти е вършал вкъщи. Имахме някакви оговорки. От известно време протежето ми въобще не играе. Значи да е ствал сам. Мето, що не вземем си, видим. Няма ли да си на срещата днеска? Среща? Каква среща? Та казваш, Джаро те заплашвал. Джаро изпя та песен. Знам. Обаче сам не можеш да го довършиш. Бачкал съм за него толкова време, знам му всичките схеми. Знаеш, дръжки. Явно вървим към сделка. Да. Аз ти спускам чадъра в МВР, а ти ми вършиш услуги. И ми осигурявате безсмъртие. Точно така. Само че запомни. Безсмъртието и безразсъдството не върват ръка за ръка. Абе, Иво, чувам, че нещо пак се развихрило на улицата. Джаро да не е изтънял. Не следиш играта, Мазе. Няма вече Джаро. Има само Иво. Чухме тази схема. Джаро на светло, ти на тъмно. Няма никаква схема. Джаро се пенсионира, аз съм човека за цяла София. Който иска да работи, вече ми се отчита само на мен. Какво сега? Ще ме обарвате ли? Каква е офертата? Офертата е 5000 на седмица от район. Заведението си ги работа сам и никой не пипа белото. 5000? Че ние да не сме тото, бе, колега. Знаеш как е паднал бизнеса напоследък? От днеска това е офертата. Работи с МВР и с прокуратурата. Който не плаща, ще има и бой, и секс. Влизаме само двамата. 5000 на всеки 7. 5000, сърди ти малко. Сърди ти малко, 5000. Кук! 5000, сърди ти малко. Дигаш ми ръка, после се криеш зад някакви генералчета. Да ли, а? Вие нещо много почнахте да му вярвате на това. Пускай такива! Ти вече не си фактор, свиквай. Кой не е това? Ти кой вече не е фактор? Не, свиквай, няма. Проблем, влизаме. Какво излиза? Имам внедрено ченге. Разбирам новините по радиото. Иво Андонов напуска фирмата. Това го знам. Кой го замества? Кой го замества? Аз. Браво. Ти май не си искаш да си теглиш кошула. Вчера говореше друго. Вчера не беше дясната му ръка. Охо, пак сме в спортните новини. Тия са най-достоверните. Виж сега, изпуснах нещо в интервюто с затворника, искам да го оправя. До половин час затваряме броя. Бе, като гледам, не си се разбързал много. Аре, моля те. Окей. Okay. Имаш 5 минути. 10.
Е, пасти парцел! Елица Владио, наклепала ме в собствения ми вестник. Никой няма го прочете. Ти майтап ли си правиш? Да си чувал за кораба Лузитания? На времето германците го потопяват. От 2000 пътници американците били само 100. Но журналята така раздуват работата, че на следващия ден щатите влизат в Първата световна война. Разбирам. Искам и трябва да го разбере! Довиди ми за един обяд. Да. Тонец! Господин Тоджаров. Отнес съм подземния бос Джаро. В момента правя разследване. Подменили са текста зад гърба ми, трябваше да е съвсем друг материал. Искаш да кажеш, че е грешка, така ли? Вече изтеглям тираж от разпространителите, наистина. Загубите ги поема сам, ясно ли? Що се отнася до тази Елиса Владева? Чакаме всеки момент да си подаде молбата за напускане. Не, по-добре задръж. За тебе. А ти си? Няма значение. Ало? Достатъчно силно да се сетиш кой си. Не съвсем. Джаро, така ми викат по-близките. Явно ти си от тях. Затова искам да те черпя един обяд. Колегата ще докара при мен. Елица Владева, кралицата на скандала. Май си виждаме за втори път. Сигурно сте гладна? Не съм. Напротив. Всички журналисти сте гладни. Затова такива като мен трябва да ги хранят редовно. Тази риба ще нахрани вас и издателя ви и цялата журналистическа пасмина. Казах, че не съм гладна. О, мислех, че журналистите са по-лакоми. Да минем към десерт. Остат. Е, добро, момиче. Всичко, което съм написала, е истина. Че съм Джаро, че съм подземен бос и че трябва на качество на това лем. Кое е истина и кое не решавам аз? Така че още утре искам опровержението ти на вестника! Ей, тия сандвичи не са ли ви малко големи, бе? Барелинки? Какъв ти е проблема, нали? Ти си голямата работа. Големи я, продуцент съм аз. Това последното май е някаква тайна. Добре, аз не мога разбера, защото така по-мярски се отнасяте с човек, където викове бъдещето. Ти не се обиди, бе, господин продуцент, моя френд. Закачки. Как върват репетициите? Що? Що? Защото съм ви уредил първо участие. Какво? Не ми вярвате, така ли? Да, то сериозно. Аз съм сериозен, ме, момичета. Та вечер един баровец има рожден ден. Иска да му направите най-великото шоу, тип стил
Оф Бродуей. Ма, аз през това съм казала нашето, че съм на рожден ден. О, идеално. Виж как не си ги извела. Са, хонорара. 5 бона. 5 бона? 5 бона. Добре ли? Не се радвайте, защото всичко отива за клип. Сега се стягайте и в 9 часа с тези линия. И не ме вирайте, защото... Кефи ми ще звънна. Къде е мястото? В голямата зала на клуб Ксанаду. Оле. Там ще е пълно с народ. Ти мислиш, че Маска ще дойде? Така е информацията. Ние го следим от 5 години и го издирваме. Има европейска заповед за задържане, обаче информацията твърди, че ще рискува да влезе за малко в страната. Куме на рожденника. Ама този е луд. Да, знам. По-голямата лудост е, че трябва да го закопчаем на публично място. Ами тогава да го сгащим на изхода. Абе, Киров. Едно е това, което искаме, съвсем друго това, което става. Иначе си прав. Трябва да го закопчаем отвън. Марго? Нищо, чакам те. Къде е Зори? На рожден ден. Пушиш? Не си парила от 30 години. Искам да те питам нещо. Какво? Ние защо сме заедно? Защото сме жени. Ти това ли си казваш? Имам изорница. А, да. Звучи убедително. Кво ти става, бе? Държиш се странно. Кво трябва да стане, за да ме зарежеш? Нищо не трябва да стане, няма те зарезвам. И все пак? Ако пушиш, ще зарежа. Имам нужда да говоря с теб. Добре, но сега съм на акция. Закъснявам. Като се върна, ще говорим. Става ли? Забрави. Ти винаги си в акция. А, ето ни го продуцентчето. Кво е това, бе? Да не сте на олимпиада по математика. Що, бе? Вие сте сукманчета, бе. А ти какво очакваш, бе? Очаквам нещо, което да струва 5 бона. Нали ги беше уредил? Уредил. В шоу бизнеса всичко се взима. Кво е това? Новите ви екипчета. Абсурд. Аз това няма да го облека, имам целулит. А в публиката всички имат очила за нощно виждане. Кой ще ви целулита в тази тъмница, бе? Ей, момичета. Тая вечер е пълно с баровци, дето няма да дадат и 5 стотинки, ако ви вият така. Косъм. Леко, куку. Айде, момичета, след 5 минути сте вие. А след 5 секунди ти си изчезнал. Айде, черта. Значи, ако още някой ме обара... Стига, де. И Бионсе сигурно се обарвали. Абе, дрема ми за Бионсе, направо ще го застреля. Няма проблеми. Косъмчето ще ти услужи. По-хубаво да си беше взел воден. Това е много добра идея. Айде, 5 минути. Киров и Зарев са на позиция. Не, ще гледат шоуто от първи ред. Кофти, аз предпочитам Реал Мадрид. Е, сега ще гледаме Реал София. Трябва да прихванем морския отвън. Абсурдно е да рискуваме вътре. Това ли е морски? Със сигурност той е, да.
това. Момичетата от Воден пистолет! Разбрано. Сантиметър си мъртвен. Не мога да повярвам. Какво ще правиш там? Не знам как стана. Как е името на групата? Воден пистолет. А що не е боен? Яш как добре стреляш. Някой ще ми обясни ли какво става тук? Дъщеря ти тая вечер танцува на мутри, обявени за международно издирване. Накрая за капак. Простреля един от тях. Ние с майките сме заедно 20 години. И до сега нито еднъж не сме се лъгали един друг. Ти си с нас от 17. Вече ни лъжиш. Всеки ден. Съжалявам. Лъжиш! Излезе резултат от телефона на Шумов. Каза, че в брата му е слагал на друга сим-карта, от който той е звънял на 23 други номера. На кой е звънял най-често? Само на един. И то точно 10 минути след убийството на Желев. Име ми кажи, име. Там го пише. Някакъв си Антон Дамянов. Антон Дамянов? Адрес? Работим по въпроса, но ще отнеме време. Може и да стане по-бързо.
Сигурен ли си? Напълно. Вложеният материал не отговаря на стандарта. Вложеният материал идва от моята кариера и трябва да е с перфектно качество. Би трябвало, но... Искаш да кажеш, че съм настроил 25 км буклук, така ли? Молчиш, бе, не си експерт, кажи какво? Ами... 25 км буклук. Аз заложих милиони в тази отсечка. Хора, кариера, машини. Ето Дамянов сега ще го удара жив. Защо ми извика? Искам да поговорим за Дамянов. Какво за него? Може да е замесен в убийство. Антон? За сега е само версия. Фирмата му Амад Груп участва в търг. Първо подава документи, после изведнъж се оттеглят. След това депутата, който консултира Джаров, същия търг, изведнъж хвъркна във въздуха. Това го знаеш. Дамянов може и да е замесен в това убийство. Затова ти извиках да говорим. Аз знам къде можеш да го намериш. Марго, не си добре? Какво има? Знаеш, че исках да поговорим. Дамянов и аз излязохме веднъж. Ти все си зает. Отидох в апартамента му. Беше ме поканял на вечеря. В този, в който живее. И? И после аз исках да се тръгна, но той... Какво ти направи? Не бях виновна. Кажи ми точно какво ти направи. Време ти е да отгледаш на юг. Като Штърки ли тя? Не. Като някой, който си е свършил работата. Стара печена. Превел съм ти парите, така че вече не си дължим нищо. Никой не се знае. Вземи го, ще донесе късмета.